Аз затова се връщам малко по-назад във връзка с промените, които настъпиха в Република България след 1989 година. Тогава с реституцията на земята в реални граници. Това доведе до... Което не беше грешка. Ние не сме против това да се върнаха земите, но тогава е трябвало държавата да защити националния интерес с изграждане на една обща устройствена схема за развитието на Черноморието. Ние в момента извършваме актуализация на териториално-устройствения план на общината, който ще бъде съобразен също с изискванията на закона за устройство на Черноморското крайбрежие. Ние като ръководство поставяме изисквания да няма повече от 2-3 етажа застроен по-високо. Тоест, ние искаме да имаме по-ниска плътност на застрояването и коефициент на интензивно застрояването. Само по този начин можем да ограничим презастрояването, което се опасяват така гражданите в страната. Едно от обсъжданията в експертния съвет, ние тогава, и не само аз, но и малко търновския колега, поставихме въпроса, за да се избегнат забранителните текстове в този план за управление. Всички текстове в този план започваха забранява се. Ние не бяхме против да има и забранява се, но бяхме и за да това да има възможност на тази територия да се даде възможност да се развива. Тоест, не можеш само с забранителни мерки. Тази територия е запазена от нашите деди, когато се развивали стопанска земеделие, селско стопанство, растениевъдство, въглищарство се е развило в този район. Така или иначе тя се е запазила. Но с оглед на това да може да се развива определена стопанска дейност, защото аз определено считам съм хората, които не по-малко милеят от еколозите, и искам в тази територия да остане, тя е изконно българска, да си остане такава и тя ще остане, когато тази територия се населява от хора. Няма ли хора? Няма България. Има ли хора? Има България.